Пътните настилки в Шуменско са мокри, на места заснежени и частично заледени, но обработени, съобщиха от пътната агенция. Пет машини работят по пътя Русе-Разград-Шумен. По автомагистрала Хемус настилката на места е мокра и обработена. По високите места има мъгла, предупреждават синоптиците. Водачите трябва да се движат със скорост, съобразена с пътните условия, напомнят от полицията. Нова структура и по-високи заплати за служителите в общинската администрация в Смядово. Кметът Иванка Петрова залага от до година средно 15% ръст на възнагражденията. Целта е да се привлекат млади специалисти и едновременно да се стимулират доказалите се с професионални умения и желание за работа. Може би двойно изостанаха заплати в общинска администрация спрямо тези на учителите, Което ми създава проблем. Аз не мога да намеря качествени хора, които да работят като специалисти. Не може да привлека един млад специалист с брутна заплата от 700 лева. Нямаме клас, нямаме нищо. Представете си колко взема и как ще работя с него, как ще го стимулираме, как ще го карам да работи, да пише проекти. Финансовото стимулиране няма да е еднакво за всички общински служители. Основни критерии при определяне на по-високите заплати ще бъдат натовареност, обем свършена работа и постигнати резултати. Този, който работи, ще му давам повече проценти, защото има хора, които работят повече, има хора, които се скатават и чакат да им мине работното време. Вече са направени разчети и необходимите средства за увеличение на заплатите на общинските служители ще бъдат предвидени в общинския бюджет за 2020 година. От 1 януари Смядово ще има още един заместник кмет с ресор проекти, програми и социални дейности. Млади, но натрупали опит специалисти ще оглавят двата нови отдела – технически и в направление обществени поръчки. Антични амфори, монети, вази и купи са иззети вчера от частен дом в град Нови пазар. По време на специализирана полицейска операция за противодействие на престъпления, свързани с културно-исторически ценности, криминалисти от полицейското управление в града са получили сигнал, че местен жител притежава множество антични предмети. След извършена проверка в дома на 65-годишен жител на Нови пазар са били намерени иззети 105 монети, копие с метален връх, 10 вази, 5 купи, 10 амфори, всички с вид на антични. Предметите са иззети, назначени са експертизи. Работата по случая продължава под ръководството на прокурор от окръжната прокуратура в Шумен. По случая е образувано досъдебно производство. Седемстотин деца от община Каспичан получиха коледни подаръци. За поредна година доброволци от Round Table Германия съвместно с Варненския клон на организацията зарадваха най-малките жители на общината. Красиво опакованите празнични изненади са дар от немските деца. Коледният конвой донесе радост и усмивки не само на децата, но и на доброволците. Да, всички много се радват, усмихват се, пригръщат ни. Песни ни пяха в градините особено. I want to wish every children around here a Merry Christmas and of course then a Happy New Year as well and yeah, enjoy the time around here. Както всички биха казали, весела Коледа, щастливи много през следващата година и разбира се, здрави. Всеки индивидуален пакет е обозначен за момче или за момиче. Коледната инициатива на Round Table ще обхване различни общини, като в навечерието на най-светлите празници ще бъдат раздадени над 5000 подаръци. Нови детски столчета за Кубратската детска ясла Мир. Подмяната на мебелите е част от поетите ангажименти от страна на общината към забавачката в Лудогорския град. Финансовата инвестиция е осигурена от общинската хазна. За детската ясла се прави изключително много, включително се подобрява и материалната база, съобщиха от ръководството. На посещение в яслата бяха и кметът Алкин Неби и председателят на общинския парламент Хюсеин Юмеров. Представителите на местната власт разговаряха с персонала и ръководството на яслата и увериха, че ще работят усилено за всички детски заведения в общината. Кметът Алкин не би допълни, че децата са бъдещето, а с бъдещето компромис не може да се прави. Той подчерта, че общината е гарант за благосъстоянието и просперитета на яслата в Кубрат. В края на работната среща бе взето решение да бъдат претапицирани и всички пейки.
Православната църква почита днес света Варвара. В някои райони тя е приемана за покровителка на болни деца, по-специално на заболелите от дребна шарка, затова хората я наричали баба шарка. Жените на този ден месили и раздавали за здраве къпани питки. Друг обичай е на този ден да се вари боб и да се слагат по няколко зърна на коляното на детето и то да ги изяде без ръце. В други райони света Варвара е почитана като покровителка на домашните птици. Празникът се наричал още женска Коледа, тъй като девойките се пременяли обикновенно, обикаляли домовете и пеели песни за здраве. На днешния ден имен ден празнуват всички носещи имената Варвара, Варя и Варадин. От екипа на телевизия Шумен честит празник!